Здравейте, кинофенове! Тъй като много отдавна не бяхме правили класация, а вие имахте някои наистина много добри предложения за класация, решихме най-накрая да ви се доверим. Понеже вчера излезе Към звездите, новият космически филм с Брад Пит, решихме да се впуснем в космоса и да решим кой е най-добрият филм между тях. И преди всички да скочите на бой в коментарите, бързаме да ви успокоим. Няма да включваме Междузвездни войни и Стар Трек, защото да, в тях има много космос, но те са съвсем различна категория. Преди да започнем класацията, бързаме само да ви припомним да се абонирате за нашия канал, защото по този начин ни подкрепяте изключително много и това значи много за нас. Също може да последвате и в Instagram, където качваме игри, картинки и всякакви възможни неща, свързани с киното. Хайде сега да започваме! Откриваме нашата класация с един наистина сериозен екшен от 1998 – Армагедон. Филмът е режисиран от майсторът на експлозиите Майкъл Бей и в него участват знаменитости като Брус Уилис, Бен Афлек и Били Боб Тортън. Според нас Армагедон задължително трябва да намери място в нашата класация за най-добри космически филми, защото голяма част от действието се развива именно в космоса, където група от сондажни специалисти трябва да предотврати сблъсъка на метеорит с големината на Тексас, който се е насочил право към Земята. Кинофенове, отбелязани страхотният саундтрак, който Армагедон има, няма да ви го запявам сега, защото не искате да си разваляте вечерта, деня или сутринта, или когато гледате това клипче. Просто отбелязваме, че Армагедон е страхотен и трябва да го гледате, ако не сте го направили. Продължаваме с един филм, който е любим на много хора и се е превърнал в класика. Аполо 13. Сюжетът се разиграва около НАСА или по-точно около проблем, който космическата станция трябва да разреши. Проблемът е такъв. Група астронавти са закъсали с овалката си някъде в космоса и НАСА трябва да измисли как да ги спаси. Великият Рон Хауърд режисира лентата, включваща Том Ханкс и за добре свършената си работа, разбира се, те получават два златни Оскара на церемонията през 96-та година. Следващия филм, за който ще си поговорим, е единственият анимационен в нашата класация – Wall-E. Когато Земята е престанала да бъде възможна за обитаване, хората са взели всичко, което имат и са се изнесли в космоса, а на Земята са останали единствено роботи, които почистват след тях. Кинофенове, доста познато звучи историята на Wall-E точно сега в тези дни, нали? Една от най-емоционалните и прочувствени анимации на Disney и Pixar, Wall-E не само че задава купища интересни въпроси, но също така успява да предизвика едни емоции на приятелство и любов чрез персонажи, които дори нямат сърце. Кинофенове, правим рязка смяна в жанра със следващия филм от нашата класация – Пришелецът. Годината е 1979 и за някои от вас ще изброяваме доста стари филми, но това е така само защото те са се превърнали в класики. Такъв е и случая с лентата на Ридли Скотт, която има безброй фенове по целия свят. За сюжета няма какво много да говорим. Сигурен сме, че много от вас знаят за какво става дума. И ако трябва да опишем филма с една дума, то тя ще бъде извънземни. Пришелецът ни дава един от най-яките и готини персонажи в историята на съвременното кино, а именно тази на лейтенант Рипли. Само заради истинският ужас, който филма носи със себе си, смятаме, че той има място в нашата класация. Следващият филм, за който ще си поговорим, е страхотен представител на космическия sci-fi трилър, а именно проект Sunshine. Група учени са изпратени на самоубийствена мисия, за да съживят угасналото слънце и как смятате да го направят с атомна бомба? Какво ли може да се обърка? Филмът е режисиран от небезизвестния Дани Бойл и в него участват една камара звезди, като може би най-известните от тях са Килиан Мърфи и Крис Еванс. Кинофенове, ако си падате по напрегнати трилъри в космоса, то това е вашия филм. Препоръчваме ви проект Sunshine. Продължаваме напред в класацията с режисьорския дебют на голямата сцена на Дънкан Джонс – Луна. Сам Роквел участвал в този sci-fi трилър, като изиграва две роли. Да, това звучи малко объркано, но няма да ви спойваме и само ще ви кажем да гледате филма, за да разберете защо. Луна е признат от мнозина като един от най-интересните и оригинални филми в последните години. Затова ви го препоръчваме искрено. На четвърто място в класацията ни се нарежда Гравитация. Филмът е наистина страхотно технологично постижение и успява да впечатли всички с визуалните си ефекти. Гледайки го, ти успяваш да се пренесеш в космоса и да се почувстваш сякаш наистина си сам и наоколо няма кой да ти помогне, освен ти самия. Сандра Бълк е в главната роля и трябва да отбележим, че се справя брилянтно.
Персонажът преминава през много различни емоции и най-важното накрая успява да превъзмогне дълбоко заровените си страхове. Отбелязваме и, че Гравитация събра цели 7 златни Оскара на церемонията преди 5-6 години, като основно те бяха за технологичната част, която, както вече споменахме, е страхова. Първи на почетната стълбичка се качва Марсианецът. Явно Ридли Скотт знае как да прави космически филми, защото, както и в Пришелецът, той сяда на режисерското място. Историята е адаптация на изключително успешен роман, разказващ за астронавта Марк Лотни, който отива на експедиция на Марс и какво става, не може да се върне. Той трябва да оцелее и да намери пътя към Земята. Мат Деймън прави много силна роля и като цяло филмът е супер качествен. Има драма, има неочаквано много комедия и супер много екшън. Честито, трето място. Второто място в нашата класация кинофенове е подвластно на един от най-великите режисьори на всички времена. Стенли Кубрик и неговата 2001 космическа одисея. През 1968 година Стенли Кубрик прави своето предположение за това как ще изглежда живота в бъдещето, като без да подозира създава един от най-емблематичните филми за космоса. Уникалните кадри с изключителни топли цветове напълно помагат за завършването на режисьорската визия. 2001 космическа одисея също така ни предоставя един страхотен злодей в лицето, или по-скоро в панела и копчетата, на свръхкомпютъра HAL 9000. Дойде време и за първото място в нашата класация за топ 10 най-добри космически филма. И според нас това е Интерстелър. Братята Нолан ни предоставят този филмов шедьовър, който много бързо се превърна в класика заради страхотните си визуални ефекти и заплетен сюжет. Кинофенове, Интерстелър има изключително интересна история. Създателите са се постарали за това, като са включили множество физически и всякакви закони, само и само този филм да е толкова заплетен, че няма никъде. Ако има някой, който не е гледал този филм, трябва да го направи. Не само заради научно-популярния си характер, но и заради цялата драма и красота, която виждаме на екрана. Затова Интерстелър, честито първо място. Това беше от нас, Кинофенове, с нашата класация за топ 10 най-добри космически филма. Надяваме се видеото да ви е харесало. Ако е така, оставете по един лайк и ни кажете в коментарите, ако сме изпуснали някой филм, ще се радваме да се поговорим. Пак трябва да ви припомним и да влезете в Инстаграм, да последвате Кинофенове или пък нашите лични инстаграми, за да виждате интересни неща от света на киното. Абонирайте се за нашия канал и ако сте в настроение, чекнете и втория ни канал GameFan. Ние ще се видим следващия път. Чао! Чао!